Здравейте, почитатели на футбола! Това видео е в памет на всички загинали от катастрофата, авиокатастрофата, която се случи наскоро. Там загинаха доста хора, футболисти и така нататък. Лека им пръст най-важното и в това видео ние ще направим един матч специално за тях. Ще направим някакъв Ultimate Team матч. Виждате, дори FIFA ги съпортва, така че какво да кажем? Думите са излишни, момчета, и само ще кажа, че футбол е много повече от игра. Много повече от игра е футбола. Така че в памет на всички загинали в катастрофата, да не забравяме, че все пак преди всичко, каквито и пристрастия да имаме футболни, каквито и да са ни пристрастията, религията и така нататък, в крайна сметка сме хора и трябва да се уважаваме. Така че в това видео ще направим матч в памет на тези футболисти. Да започваме. Така. Ето го и състава, с който ще играем. Коман, Менес, Фекир, Санчес, Дракслер, Толосо, Тах, Вендел, Маркинус, Ауриер и Кевин Трап. 100 chemistry, 72 рейтинг, Seasons. Не забравяйте да дропнете лайк или ако искате дропвайте всъщност. Не забравяйте да дайте вашето мнение в коментарите. И да, приятели, време е да започваме този матч. И така, нашият опонент за тази среща. Ето го и него, 4-3-3, нашата схема, Рашфорд нападател отясно, Стърлинг, Бачуай, Оскар, Уюшер, Ерера, Кехил, Зума, Аспиликоета, Клайн и Бегович. С менеджер Жозе Мориньо. Стабилен състав, мисля, че имаме шанс, макар че аз играя с джойстик, както знаете, и мен не ми е особено лесно, тези дни. Все пак имаме някакъв шанс. Прекрасен шанс за Фекир! И това е уникално спасяване на Асмир Бегович. Наистина класна изява от вратаря на моя противник, който имаше рикошет. Това беше ужасяващо опасен изстрел от Джереми Менес. Ооо, видяхте ли играта на Фекир? Уникална игра от Фекир, приятели. Напълни ми душата, само пас ако беше минал, нещата ставаха много опасни за противниковия, за моят опонент. Сега пък Стърлинг. Ето му поредния слаб удар на Стърлинг, но след това рикошет. И разбира се, нелеп гол. Миши Бачуай открива резултата в 45-та минута на матча след 15-14 рикошета. Само едно не мога, само този въпрос бих си задал защо. Асмир Бегович изгледа топката по този начин, но днес нямаме място за лични емоции. Ето го отговора! Юлиан Дракслер. Прекрасно изпълнение на Юлиан Дракслер, приятели. Наистина, зашеметяващо. Един на един. Е, явно този уважителен матч ще заслужава. Уникална игра отново на Фекир. Видях за какво стана въпрос, само че много ми харесва. Разбира се, аз не съм увладял до край с джойстика, но определено се представя доста силно. Тук по-тъпо не можа да ми вземе топката и това е града. Ще има ли смешен гол отново? Не. Браво, браво на вратаря. Ей, то Кевин Трап ги чуп яко. Тук само не мога да си обясня защо да реагира Тах. Леле, какъв пропуск. Леле, какъв пропуск. Лесно на Тамио Коен ми преминава целият състав. Перфектна игра на Тах. Значи рискувам до край с него, но се справя момчето. Прекрасен удар на Фекир! И това е уникално спасяване на Смир Бегович. Наистина, това беше ключовия момент в срещата. Уникален изстрел на Фекир. Заслужаваше с този изстрел, наистина. Право на Фекир. Тах с удар с глава! Тук има ли нещо, някакъв проблем за противниковия отбор? Паниката определено го завзе. Уникално спасяване на Кевин Трап, след като беше и бутнат на земята. Грешка. Много тъпа грешка! Гол! 90 минута на матча, 2 на 1. Роберто Фирмино, бразилец. Бразилец, ирония на съдбата. 2 на 1. Не разбира се след ужасни грешки. И това е края на матча. Това беше от този епизод, приятели. Надявам се епизодът да ви е харесал, макар и кратък, но в крайна сметка уважителен. Определено му опонент с малко или много късмет. Това няма никакво значение в този момент. Няма да коментираме този път тези неща. Да, загуба, но в един наистина стойностен матч. Определено имам подобрение с джойстика. Лека им пръст на хората, които загинаха в катастрофата. Това е много лошо.
И какво да ви кажа, момчета? Какво да ви кажа? Уважавайте се, респект да има. Чао и до скоро.